Работи ли са? Чакайте. Да покажем на драгите зрители. Природата ето. Ето го Санта Клаус иде. Прави шоу, Бояне. Прави шоу при моя век. Колко са перфектни. Снимай го, Апа, бе, са! Мастере! Скатаме да не пръкнаме да гледаме. Ай, спрей! Я ще кой падна сега? Снимай го, снимай ръката! Снимай него, снимай него! Не знам дали снимам. То свети лампичета снимай. Оператора.